Спъвалили сте се в цвете. А кога за последно успокоихте мялкаща Маргаритка? Не съм куку. Просто обичам от време на време да се качвам на гигантска синя пеперуда, която ме отвежда в един по-различен свят, където куковиците са свободни, летят, не са затворени в часовниците, облаците са от захарен памук, има корабийки навсякъде, аз говоря с митохарите, с глухарчетата и всичко, което ми попадне, и съм много щастлива. Чудите се какво ми е? Защо ги говоря тия неща? Ами ето заради това. Това е моят начин да пътувам без паспорт. Куковицата. Да обяснявам защо би било излишно. Вътре Елин е дал отговор. И той казва така. Без истории, животът би бил тъжен като недоядена канелена корабийка. Аз предпочитам моят живот да не е тъжен. А вие? Ще дойдете ли с мен?